Това е обществена дискусия, не е забранено. Не е частна, обществена дискусия, входа е свободен. Ето и там снимат също. Значи тук пише обществена дискусия България и Русия. Къде са забранени руските знамена? Това е обществена дискусия. Това е обществена дискусия. Това е... Ние сме българи. Добре, че се признах. Разбира се. Ние сме българи. Дискусията е България и Русия, така че не виждаме нищо лошо да има и знаме на Русия. Темата е България и Русия, има българско и руско знаме. Стратегия, точно така. Русия не е враг на България. Това е обществена дискусия, ние сме дошли да слушаме. Защо да не сме желани? Какъв е проблема? Благодарим. Аз си скоро с каквото искате да ми кажа да си махна знаме. Ама това е свободен избор, вие не може да ми забранявате. Няма обявено в програмата забрана да се носят знамена. Няма обявено в програмата. Дойдохме да слушаме. И да участваме в дискусията. И да участваме в дискусията, не само да слушаме. Не. Ама вие сте си виновни, защо не обръщате внимание? Почвайте дискусията. Ами на времето без нея щяхме да сме още турска провинция. Не е ли така? Много ви моля, малко поне уважение. Отдавна беше, да, отдавна беше. Но все пак, малко по-спокойно беше. Да говориш, мен ще мълчиш. Не така беше. Ама вижте се, спомен не е мой. Нали ви казаха да се стигна? Всичко, което беше направено за България, трябва да се изостави. Целта за нашите усилия трябва да бъде не целокупна България, а поделяне даже на сегашното княжество между неговите съседи Румъния, Сърбия и Гърция, с изключение на широка ивица по бреговете на Черно море, която Русия може да иска да остави за себе си. Оставам без коментар. А сега има думата. Значи иска така да си има Уважаеми дами и господа, макар че началото на нашата среща беше емоционално, на мен ми се струва, че то е едно много удачно въведение към това, което аз бих искал да ви кажа. Тъй като темата на днешната лекция не е свързана с това какво мисли или какво прави Русия по отношение на България. За това, разбира се, ще стане дума, но не това е темата на лекцията.
Темата на моята лекция е за това по какъв начин темата Русия разединява България и по какъв начин ние можем да решим нашия собствен български проблем в Русия. Тъй като още от освобождението на България насам, разединението на българския народ по повод на това каква е ролята на Русия в българската национална история, в българското национално настояще, се явява една от основните разделителни линии, които на практика осуетяват в много ситуации, при много обстоятелства, осуетяват българското национално единство и възможността България да има ефективна национална стратегия за защита на собствените си интереси. Освен това, ние не сме в състояние да променяме позицията или политиката на Русия. Русия е една много голяма страна с влияние в света, което е известно. България е една относително малка страна и не е България тази, която ще може да промени мисленето или посоката на действие на страна с мащабна сила. Това, което обаче България може да промени, е да промени собственото си мислене и собственото си поведение. Защото ако се умее да го направи, България ще има една много по-ефективна позиция за защита на собствените си национални интереси. Основният български проблем, свързан с Русия, е разделението на България на два лагера. Тези два лагера могат да бъдат описани метафорично като русофилски и русофобски. Те могат да бъдат описани и по един по-задълбочен начин, който именно отразява факта, че българското отношение към Русия е отношение, което е базирано върху много силна емоция. Това отношение е базирано върху много силно преживяване на определена принадлежност или на липса на определена принадлежност. Още от 80-те години на 19 век строителите на съвременна България трябваше да се сблъскат с една широко разпространена представа, както в българския национален елит, така и сред по-широки кръгове от българската общественост, представа, която може да бъде описана последния начин. С Русия не може да се спори. С Русия политика не може да се прави. На Русия не може да се противоречи. На Русия може само да се благодари. Точно така. Ако има България, то е само защото... Една дума ще бъде зашлива. Заради Русия има България. Точно така. Браво, Ще бъде зашлива, знаете. Ако още веднъж ще извикам собственика на хотела, който да наложи ред в зала. Той е русофоб или русофил? Вие ще прекратите Спокойно. Добре, няма да се обаждам повече, ще слушам. Няма да се обаждам повече. Чели ли сте си Мил Радев? Чели ли сте? А ви чели ли сте, че който върви срещу България и Русия, рано или късно се чупи главата? Чели ли сте за това, че който върви срещу България, рано или късно се чупи главичката? Ами вие си щупите главичките. Аз не. Аз съм българин. Най-големият враг на България. Казах едно изречение. Казах изречение. Казах, който върви срещу България или Русия, рано или късно се чупи главата. Главата се чупи. Разбрали? Истински българин. Българин оригинал. А Захари кой? Кой е Захари? Знаеш ли кой е Захари? Прос българин. Ето. Прос. И това е гостиниците. Ето. Идете в Донбас в Украина. Ако се налага и в Донбас, ще ти инвестирате. Или слушайте,
мълчете или си заминавате. Това е целта да мълче. Атака не ви изпрати вас. Ние сме гражданска инициатива, не сме Атака. Колко пари има? Много те моля, не се обаждайте. Много те моля. Абе, вие наясно ли сте, че на територията на Русия гена между 40 и 60% е български и България майката на Русия? Вие наясно ли сте стои нещо? Преди да тръгвате срещу Русия. Добре, нека да ги чуем. Уважавайте всички останали хора, ви сте 40 човека. Срещу 100. Не, много те моля, гледай. Моля ли се? Дай така. Опитваме се да чуем нещо. Аз поне не съм дошъл тук да развалям нещо. Искам да чуя. На нас не е ясно, че в България има руска пета колона. Ето е при вас. И американска подлога. Да сме искали това да стане. Нямаше да стане. Нямаше да стане. Хубави хора, които потъпват българското знаме, защото ако не слагат руско. Не може, не ми казвай. Тогава аз ще напусна, тъй като не може да бъде. Сега ние да си продължим, да ни го обръщаме внимание. Те въобще не заслужават. Хайде. Искаме тишина. И така, този тип емоции, които завладяват нашата зала по логиката на това присъствие, което виждаме тук с руските знамена, И български. Ау! Целта на тези хора да предизвикат сбиване, да биват. Много се извинявам, аз дойдох тук за интелигентна дискусия, а не за такова поведение. Съжалявам. Трябва да ви последваме примера, за съжаление, защото друг начин няма да се справиш с подобни. Това е целта. продължение на 130 години от освобождение на България сам, българският национален дебат по отношение на темата Русия е поддържан в руслото именно на този тип контрапродуктивна емоция. Кой е за Русия, кой е против Русия, кой е благодарен на Русия, кой не е благодарен на Русия. Благодетел ли ни е Русия, не ни е благодетел Русия. Целият този дебат, емоционален, безсъдържателен, неразумен, доминира българската общественост в продължение на много дълги периоди от време. През някои периоди той се засилва, през някои периоди затихва. Но, за съжаление, този тип разделение в българската обществена тъкан, в българския обществен дебат, никога не е отмирало напълно. Винаги, когато е имало потребност имперският център да постига определени свои цели, той е поставял, активирал е този дебат и е провокирал нов тип блокади на българския обществен дебат и на българския национален интерес, тъй като именно чрез емоция, чрез благодарност, неблагодарност, чрез коленопреклонна принадлежност или отрицание, чрез подобно раздвояване на българското общество на две, не може да се достигне продуктивна позиция. Не може да се дефинира национален интерес, не може да се дефинира национална стратегия. Не е важно дали Русия е приятел или враг на България, според тези хора, които са се окичили с чужди знамена в тази зала. Не е важно каква емоция изпитва един или друг от нас по повод на Русия. Това, което е важно, е, че българската държава, българското обществено мнение, българският национален елит трудно може да си позволи в продължение на дълги десетилетия, в продължение на почти целия следосвобожденски период,
да дефинира българския национален интерес спокойно, да дефинира българския национален интерес прагматично и да се отнася към Русия като към един голям съсед, с който имаме общи интереси, с който имаме различаващи се интереси и с който трябва да водим определена национална политика. Русофилско-русофобския дебат, емоционалното истеризиране на темата Русия, унищожаването на възможността Русия да бъде спокойно и прагматично обсъждана в контекста на българския национален интерес, е именно пречката, която и в ден днешен се явява основното препятствие пред нормалното държавно-политическо развитие на България, вече като независима държава, член на Европейския съюз, член на Североатлантическия съюз. Защото, дами и господа, поддържането на емоционална сакралност, поддържането на темата Русия като тема, свързана с някакъв тип свещен символ, който вярващите почитат и се кичат с неговите символи, а невярващите хулят, е дебат, начин на възприемане на темата, който няма нищо общо с развитието на една позитивна национална стратегия, на един позитивен национален интерес. Независимо дали се прекланяш или отричаш, ти не си разумен. Ти не си човек, който може разумно, спокойно, практично да оцени себе си, своите потребности, своите интереси и да ги отнесе към потребностите и интересите на другите, включително и на Русия. Темата Русия в българския публичен дебат трябва да се промени категорично. Ако ние не успеем да променим начина, по който ние дебатираме темата Русия, ние няма да можем да защитим своите национални интереси. Очевидно, още веднъж, става дума за това, че България не може свободно да избира своя път на развитие. 90-те години на 20 век, след рухването на Съветския съюз, първото десетилетие на 21 век, българската общественост в свободен, демократичен дебат се опита да дефинира своите собствени национални цели, своите собствени национални идеали и се опита да вземе решенията на основата на това разбиране за своята идентичност и за своя интерес, за своята перспектива. Без някой да заставя българския народ или българското общество, България кандидатства и беше приета за член на Европейския съюз, за член на Североатлантическия съюз, като нито по един повод, официален или неофициален, при този избор на българския народ, на българското общество, не е ставало дума за това, че българската позиция в Европа или българската позиция в евроатлантическото пространство, в Атлантическия съюз, е по някакъв начин демонстрация на отрицание или на каквото и да е разграничаване дори от Русия. България, българския национален елит, всички основни обществени фигури в България, въпреки всички различия политически на българския обществен процес, изрично подчертаваха, че членството на България в европейските и атлантическите институции е част от построяването на една нова Европа, която кани Русия да се присъедини към нея, едно ново евроатлантическо пространство, в което ние трябва да изградим обща демократична идентичност, обща икономическа сигурност, общи принципи на икономическо развитие, общи принципи на сигурност и така нататък. Нито в един момент, нито един отговорен фактор в българското общество не е свързвал националния избор на България с Европейския съюз, с Атлантическия съюз, с каквото и да е разграничаване, камо ли враждебност по отношение на Русия. В Русия отново дойдоха сили, които започнаха да предефинират руската роля в света по традиционния имперски начин на възприемане на Европа и на околния на Русия свят, като свят, който е създаден за да бъде обект на руска експанзия. Грузия 2008 година, Украйна 2011-2012 година,
България през целия период на прехода, но особено през последната година, е обект на нарастваща кампания от страна на подставени лица и организации от страна на Русия, за това българското обществено пространство да бъде дестабилизирано, да бъде раздвоено българското общество, да бъде вкарана България в един вътрешен граждански конфликт, в който основната тема отново да бъде какъв е пътя на България. На къде трябва да върви България? Дали трябва да върви по пътя, по който строителите на България от края на 19 век определиха с Европа, или трябва да върви в някакво ново евразийско пространство, евразийско измерение на една нова руска империя, която била различна цивилизация, различна от всичко друго, поради което може и трябва да си позволи всичко, което пожелае. И кой, с кого и какво ще правим ние в това евразийско пространство, на тази тема съдържателни, смислени отговори не се дават. Това, което се прави, е една нарастваща мътна вълна от пропаганда, която има за цел действително да дестабилизира българския обществен живот, да сатанизира нормалния европейски избор на България като европейска страна и да доведе до дезинтеграция, която да бъде в основата на един последващ граждански конфликт. Това е продуктът на емоционалното отношение към Русия, независимо от това дали става дума за сакрализирането на Русия, поклонничеството към Русия, или от друга страна реакцията... Вие сте един измамник, който говори само лъжи, дори не ставате за селски даски. Боже, тая жена, няма ли да говори? Само лъжи говорите и глупости, ние сме в Европейския съюз. Така сякаш ви харесвам силката. Съжалявам, виж, няма да ви слушам глупости. Всъщност се промених си решението, ще поостана още малко. Ще поостана още малко, харесвам. Не мога да слушам лъжи, господина. Не мога да слушам лъжи. Аз дойдох да слушам истина, не лъжи. Аз очаквам от професора да говори истини, а той говори лъжи. Основен приоритет на хората в България, които искат да видят една уравновесена национална позиция, е да се еманципират от емоционалното отношение по темата Русия. Независимо от това дали става дума за преклонение и обожествяване на Русия от една страна или за отрицание на Русия от друга страна. Аз имам много приятели, предполагам и част от тях в тази зала, които много често и аз също сме се изказвали емоционално по повод на събития, които наистина преминават всякаква мярка на интервенция в българския национален живот, в българския национален суверенитет, в българската национална отговорност. За съжаление, именно този тип емоционална поляризация на българския обществен живот ни държи завързани за контрола, подчинението, който тази страна, тази имперска, постимперска структура упражнява върху българския национален живот в продължение вече на толкова дълъг период от време. Независимо от това дали сте съгласни или отричате, емоционалното пристрастие привързва България към колесницата на този чужд, национален чужд имперски интерес. Това, което ни е необходимо на първо място е прагматизъм. Прагматизъм, разум в спокойното оценяване на ситуацията, свързана с руските интереси и тяхната манифестация в нашата част на света, спокойното, целенасочено дефиниране на българския национален интерес и неговата защита по един гъвкав, многообразен начин, който да не е свързан с щампи, да не е свързан с емоции, да не е свързан с идеология. Докато не извадим идеологемата Русия от българския обществен живот, ние няма да успеем да постигнем този тип обществено съгласие, който е необходим, за да
за да начертаем пътищата на своето собствено национално развитие. След необходимостта да преодолеем емоционалното острастяване за и против, вторият основен компонент, на който бих искал да се спра, е, че в България ние нямаме руски проблем. България се намира доста далеч от Русия по съвременните мащаби на географията на Източна Европа. Прибалтика е много близко до Русия. Молдова е много близко до Русия. Украйна, знаем, че е в непосредствена близост до Русия. Средна Азия, Кавказ. България се намира доста в страни от Русия, въпреки че сме непряко съседи чрез Черно море, но на практика в териториално и от географско териториално измерение България не се намира в непосредствена близост до Русия и не подлежи на непосредствена намеса или непосредствена заплаха от какъвто и да е характер. България също така, бидейки член на Европейския съюз и на Североатлантическия съюз, се намира отвъд червената линия, която може да бъде пресичана, както в случая с Украйна, с отцепването на сепаратистски територии, с развързването на войни, които на практика не са легитимирани от пагон, от ясна идентификация, а се водят по един бандитски начин. България не е заплашена от каквато и да е пряка интервенция от страна на Русия, между прочим и от страна на други сили. Българският проблем е проблемът на българското национално разделение. Българският проблем е свързан с българите по произход, които носят георгиевските ленти, българите по произход, които са по-големи империалисти, отколкото самите зелени човечета осъществили интервенцията в Крим и в източна Украйна. Българският руски проблем е проблемът на петата колона в България. Проблемът на това... Петата американска обаче е проблем. Не американско, госпожица, германско е. Разберете, германско. Професоре, тук има една георгиевска лента. Разберете го най-после. Вермахте ще ми настигне рано. И разберете, не сме русофоби. Тиранофоби са. Не обичаме тирания. Аз съм българин. Която стигна от системата. Това стане точно тиран. На който винаги е бил тиран. Може ли да се правят снимки, господин Соколов? Вас ви посочите, тук да отговорите. На обществена дискусия може. Не, ако се желая. Проблемът на България не е прекия руски интервенционизъм. Проблемът на България е петата колона, която е готова да обслужи по всякакъв начин руския национален и руския имперски интерес в ущърб на българския национален интерес. Това е големия проблем на България. Това разделение на българската общественост, при което част от българската общественост бива вкарана в руслото на мислене и действие, пряко в полза на небългарски интереси. Докато това разделение съществува, докато съществуват каналите, чрез които българският национален интерес може да бъде пробиван и осуетяван отвътре, ние няма да можем да осъществим този тип национално обединение, което в крайна сметка стои в основата на всяка една успешна национална стратегия. Няма нито един основен проблем на днешното българско национално развитие, който да не е причинен от това разделение. Ако вземете слабостта на българските институции, слабостта на българското правосъдие, слабостта на българския на институционалния контрол върху нарушенията
на икономическите закони, с който щеше да носи трохи на България 30 милиона годишно долара, за една държава това е нищо. Един проект Белене, който щеше да съсипе сега съществуващия АЕЦ Козлодуй, както и цялата останала инфраструктура на производство на електроенергия в България. И един южен поток, който на практика се оказва най-големия корупционен проект в историята на България, за щастие е провален. И зато и стана турски. Защото е корупционен. Още нищо не е станало. Те се погрижиха да стане турски, как да не е станало. Такива като професора, разбира се. Да. Измамници такива се погрижиха. Обичате възпитано. Най-елементарно. Дръжте се малко възпитано. Ние сме дошли да слушаме умен човек. Общите стратегически и икономически цели, оставени пред Газпром, пред Атомстройекспорт и така нататък, имаха определени цели, свързани с България. И това бяха целите именно масирано корупционно финансиране на руската пета колона в България, за да бъде предотвратена всяка възможност България да изгради, поне в известна степен, достойни институции и достоен обществен ред на европейска страна. Не е случайен факта, че в момента толкова много се вика, толкова много се крещи от така наречения русофилски ъгъл на българския обществен живот. Българската олигархия бе оставена без сериозни фондове за своето по-нататъчно развитие, като крило на съвременната руска олигархия. Добре с главата, човек. Това, което ние трябва да имаме предвид, оценявайки потенциала на тази пета колона, не е да гледаме тези неща, които се случват и днес пред нас, не да гледаме цирковете, свързани с събирането на нещастни хора по Бузлуджа, по Копринка и на други места. И на Шипка, нали? Пропуснахте да кажете на Шипка. А да гледаме именно това. Каналите, чрез които в България се инвестират и се инжектират огромни количества мръсни пари, насочени към дестабилизация на българския национален. За закупуване на оръжие от Америка в момента. Да, 16 милиарда за оръжие, да. До кога ще се обаждате? От доларолюпция, която има за цел да получава пари чрез продажба на българския национален интерес. Третото нещо, което е много важно, което ми се струва важно от тази гледна точка, е да подчертаем следното. Този тип атака, на който сме свидетели в момента в българския обществен живот, няма шанс да продължи много дълго време. Вие помните, че каквото и да се случваше през 90-те години и в началото на 21 век, този тип прояви, каквито наблюдаваме и днес при нас, бяха поизчезнали. Бяха се скрили в пещерите, където общо взето е мястото на обитанието. Излизат навън само тогава, когато биват активирани с определени цели. А те са активирани с определени цели. Активирани са с цел да обслужат в момента една кампания рожба на отчаяние, кампания, която има за цел да осигури последния възможен щурм на една загиваща империя към възстановяване на каквато и да е възможна част от нейното бивше имперско пространство. Това е отчаян щурм. Защо? Защото историята никога не върви отпред-назад. Много империи са се разпадали в историята на човечеството. Европа само до преди 150 години е била център на няколко могъщи империи, които в процеса на модерното развитие на континента са дали път на съвременните национални държави, а националните държави дават път на едно ново наднационално обединение в Европа. Света върви напред. Света не може да се връща назад към епохата на империите, затова и не е възможно страни като Грузия, като Украйна,
като Естония, като Казахстан, да не извоюват своята национална независимост. Нещо повече, колкото по-силен е имперския натиск, колкото по-брутална е реакцията срещу нормалното национално развитие, толкова повече укрепва съответния национален проект. Толкова повече се мотивират хората в рамките на този национален проект да го осъществят на практика. Аз обичам да давам пример с една нация, която е доста по-далеч от нас. Имам предвид палестинските бедуини, които в продължение на столетия, може би и по-дълго, съществуват като разпръснати кланове по територията на Палестина. Никога по никакъв повод те не са имали самосъзнание на общност, камо ли самосъзнание на нация. Когато започва еврейското заселване, когато започва спора за територията на Палестина в модерните времена, тогава именно сблъсъкът, конфликта между двете общности, които припознават тая територия, всяка общност припознава тая територия като своя родина, изгради от палестинците една интегрирана нация. В момента имаме ли палестинска нация? Имаме палестинска нация. Тя е продукт именно на това противопоставяне. Имахме ли доскоро украинска нация? Доскоро се спореше. Ама им била западна, ама била източна, ама били едните говорили руски, другите говорили признават някои там, че е украински, други не признават, че е украински. Днес имаме ли украинска нация? Имаме очевидно. И македонска нация. Дали на украински, дали на руски, дали на суржик, на какъвто и ще да е език, украинската нация в момента все повече и повече се изправя на крака, за да се защити от една външна агресия. Нашата цел тук е да успеем да се абстрахираме от тази кампания, която в момента се води, която има за цел да отклони България от нейния нормален, обществен, политически избор да бъде част от Европа, отклонявайки България от този нейн избор. Тази кампания има за цел на практика да я превърне отново в един безгласен сателит. Но сателитизиран. Опасността е свързана с това България да бъде унищожена като държавност, дори като интегрална територия. Тъй като ние се намираме в период от развитие на човешката история, в период, в който на практика имаме предефиниране както на национални общности, така и на граници, така и на цялостните идейни, политически пластове на самоосъзнаване на огромни общности от хора в Близкия изток, в Евразия, дори и на територията на Европа. България се намира в един триъгълник, който определя структурата на нейния национален интегритет. България принадлежи към Европа и от тази гледна точка най-важната част от българската национална структура е свързана, най-важният аспект от българския национален интегритет е свързан на практика с начина, по който функционира съюзът между Европа и Съединените щати. България се намира в контекста на Европа и само в Европа може да търси перспектива на своето икономическо развитие, а в оста между Европа и Съединените щати може да търси гаранциите за своята национална сигурност в периферията на Европа и на границата на два други много динамично променящи се и нестабилни геополитически региона – Близкия изток и Евразия. Затова, освен Запада, за България са изключително важни развитията, които имаме в Близкия изток и развитията, които имаме в Евразия. За България е много важен начинът, по който ние ще структурираме своите отношения с две големи сили в тези региони. От една страна, за България е много важен начинът, по който ще структурира своите отношения с Турция, с Анкара, и от друга страна е много важен начинът, по който България ще структурира своите отношения с Русия. Русия няма
винаги да бъде това, което е в момента. Русия беше различна през 90-те години. Русия беше различна в началото на 21 век. Днес Русия върви по един път, който наистина е достоен за съжаление, но това няма да бъде дългосрочния избор на Русия. Виждам мои колеги от Столичния общински съвет, от първия демократичен избор на столичани за управление на града. Тук е Боби Спасов, диригентка Софийската опера, Рада Попови, всички ние бяхме. Господин Попов, здравейте, бяхме заедно в един координационен съвет на СДС. Така. Сега, искам да кажа, че аз представлявам третата част от българският народ, не русофилите, не русофобите. А тази част от българският народ, която иска България да има свой самостоятелен път. И поради тази причина направихме една гражданска инициатива за суверенитет на България и на държавите по света. Всеки народ има своята специфика, като психика, като традиция, като практика. Номадите, търговците, банкерите не правят цивилизации. Цивилизацията е правят единствено и само земеделците. И ние като потомци на най-древното население тук на Балканите, на земеделците, които дават името на Европа, които дават цивилизацията на Европа, сме горди и искаме да вървим по своя български път. А това е пътят на еволюцията на човека. Нагоре. И така, аз ще кажа нещо, защото давате ограничения във времето. Българският народ, на него тази съветска номенклатура, която отида и оглави СДС, това са Иван Костов, това са Надежда Михайлова. Това е... Наложиха в нечето в България в нежелан от народа и път. Българският народ не е избирал евроатлантизма. Българският народ не е Грегори Палас. Агресията на САЩ на територията на Европа, на Азия и на Африка. Браво! Национални изказвания. Това е защото не говорите истината, цялата истина. Браво! А тук вие сте бъдали Америка за България ви плаща 1 милион. Браво! За да ви кажа, че този човек получава парите. Пета колона на щатите сте вие. Пета колона на САЩ. Господин Соколов, много добре знаете от вашите събития. Браво!
първи път, че аз съм бил пета колона на Америка и на кой ли не на Америка. И на Израел, може би, не знаем. И на Турция. Никой не ти дава думата, махни камерата. Ама тя снима цялата. Ви моля, изтрите записа на този телефон, защото той е направен без мое разрешение. Стой тук! Стой, бе! Вие как дърпа? На вас са ви дали по 2000, не по 200, ние не работим за пари. Ако не са ти дали 2020 000, може това е некултурно. На обществено място може да се снима, всички могат да снимат и никъде не е забранено. Не може. Който го казва? Без разрешение нямате право да снимате. На обществена дискусия. Няма обществени, нямате право да ме снимате. Разбрахте ли? Аз не съм снимала и никъде не пише, че е забранено. Кой ви казва това? Аз ви го казвам. Ще ви дам под съд. Дайте си, кажете как се казва. Питали сме, доколко каза, че може. Не може. Може, отиди да го Не може. Без мое разрешение не може. Отиди да го питаш, че може. Може да ме снимате, ако съм на трибуната. Аз съм снимала на трибуната. Тук са ми дали по 100 лева, не означава, че трябва да нарушават. Кой ти каза, че са ми дали 100 лева, бе? Кой ти каза, че са ми дали 100 лева? На ония там мошенник отпред са му дали хиляди, за да ги дрънка тия глупости. Ние сме го поканили, за да го слушаме. Ние сме го поканили, госпожо. За България ли ви плати? Да, госпожо. Или от Мосад? Не, от Мосад. Така ли? Откъде? Да. Появна става, докато цъцани, ето ги близо, нашите душмани. Да нас дружина, вярна, свободна, ние сме вече рая покорна.